Те еба на катерник, те еба. И първи да имаш, кажи. Първи имаш, ще ме направиш. Майка ти да еба. Еба, пидарас, да еба я. Еща ритна по Букук. Маймунка, айде се борим. Не моя! Що? Аре, маймунка. Айде, май се борим. Борим малко с него. Не да му говори. Маймунка, що така трашава правиш, а? Трашалски, майна, трашалски, много му боли кръста, майна. Я кажи малко. Беше. Снимай малко из мен да се сборим. Аре, айде се сборим. Аре. Айде се сборим. Маймунка, нали ги правиш на парчета, айде. Много бия, майна, правя на парчета, майна. Айде! Я Майна, покажи как ги удраш, майна. Е, така един и умрето, майна. Много ще помня, И умрет. Бахта му. Ще ги правиш, Ще ги правиш да не знаеш. Ще ги правя на парчета, майна. На какви парчета? На призори, майна. Ядеш, нали? Я кажи киселото, зелето с кого ядеш? Картофи и зели, майна. Друго ко слагаш? И зар. Захар. Зар. Друго слагаш ли? Майна, аз знам какво обичаш да ядеш. Какво обичаш да ядеш, майна? Обичаш сланина. С компот и са. Я кажи малко акумулатор. Акумулатор. Как? Акумулатор. Акумулатор. Менеджер, кажи менеджер. Менеджер. Меринджи. Мерингер. Меринги. Я кажи малко просмукачка. Проскумкачка. Как? Има да кажа, майна. Каря, майна. Пробай се. Оня, пизара си се смее да го еба, пизарата да го еба. Кажи Просмукачка. Проскумкачка. Я кажи битонобаркачка. Битонобаркачка. Докара ги. Кажи бор машина. Дайте чукам сестра ти, майна. Ще трепа, майна. Кажи бор Ще машина. трепа. Да чукам сестра ти, она яка кучка, майна. Ще трепа, майна. Майна, искам сестра ти да го чукам, майна. Майна, фърчат ти зъбите, Да, майна. мога да лежа, майна, мога да лежа, майна. Я, майна. Майна, що нямаш зъби? Мога лежа, майна. Слушай сега. Що нямаш зъби, майна? Мога лежа, майна. Що лежиш? О, малките путки мога ги обичам, майна, малките ярки, куконшки. Ярки. Ярки, И къде си кокошки. зъбите като лежиш? Мога паднахат лежинте, майна, мога лежа, майна. На лижни по колко зъби падат? 3-4 зъба, майна. Ти като говориш зъби фарчат, пък амо ли като лижиш? Майна, ори фани това куче, моля да фаниш кучето. Майна, вземи апи кучето, мъдете я, майна. Майна, усмехни се. Чай, не го спи. Майна, рамо, няма правиш парчета. Нема си го пак, майна. Голяма педерация, майна. Фани то куче да го ебем, Фани то куче, фани го. Фани го да го ебем, ма. Вари го фани кучето. Ури, фани букук, Ето майка и що ти дойде. неба, Дева, той така кожа. Фани кучето, майна. Как се казваш? А там Ванко едно прасим от Варна, майна. От Варна? Кой си? Ванко едно прасим от Варна, майна. Я изпей нещо. Имам 100 кила огащи, имам 100 кила огащи. Друго знаеш? Друго не знам, майна. Я изпей на 100 кила нещо. Имам 100 кила огащи. Друго? Пияната тояга. И да ебал майка ти огащи. Маймунка, ай се бима, майна, ай се Не бима. мой майна, боли ми кръста, майна. Кръста ми боли, майна. Що те боли кръста? Мога чукам, майна. Айде. Много ебани и кръста, О, бе. малките кошки мога да обичам, майна. Болерки, кажи малко. Болерки. Да, кълмач. И аз смея се малко. Лижи са малко. Бата, кудайка. Ядем как Я покажи как лижиш, майна. Ти като някой кученци. Кучи само, майна. Той ми праш парчета. Майна, може да се качиш на това дърво? Не мога, майна. Какво е, как няма да Ма нали можеш? си маймунка, майна? Ми горе, ако има една кошка, ще се качиш ли? О, качи за кошките, да, кошка, майна. Давай, качвай се. Ето кошка, майна. Хайде, майна. Бата кошка. Кондор нинджа, майна. Майна, ти си голяма нинджа, маймунка. И аз се смея се малко. Ама езика вънка дай. Направи малко. И бата, отвратителен ти. Много си отвратителен маймун. Много накам ни сестра ти. Много Ще си бия, отвратителен. майна. Много Гей, майна. Ще бия. Много си... Карам коша, майна. Ай се бил, майна. Не мой, майна. Не мога съм бръс, майна. Много си отвратителен, бе. А, майна. Ти мога си кучка си, майна. Много си...
Бърш ме, ще влез на гьола. Влез в гьола, майна, влез ти да пиш, отдава трябва, майна. Ще да влезеш, майна. Маймука ще Майна. разбива, човек. Голям пидерасия, майна. Ти голям пидерас си, голям гей си, майна. Айде, дай те чукам Маймука. сега. Дай ти чукам масла, майна. Маймука, автобуса, Май, автогарата, къде отиват? А? Автобуса, автогарата, къде отиват? Отиват Иванко едно черпан, майна. Къде? Черпан. Повтори къде. Иванко едно черпан, майна. Кажи Повтори къде. къде, бе, глупак. Чика, пидерас, теба, фата, теба. Кажи къде, бе. Кажи къде. Къде, бе? Къде, къде. Кажи къде. Повтори думата къде. Иванко едно, майна. Абе, тапак, повтори думата къде, бе. Пресекам от Варна, майна. Кажи. Къде, къде? Къде? И сега го повтори думата къде. Думата къде, майна? Повтори къде. Кажи къде, бе. Еми, аз ти не казвам, майна. Къде? Кажи къде, майна. Къде, вика. Кажи, аз съм Боб Марли. Съм Боб Марли. What's your name? А? What's your name? Кажи what's your name. What's your name, майна? Кажи I'm Bob Marley. Майна, кажи Я не е Боб противно Марли. Конституция. I'm Bob Marley. Кажи му. Чуле, кажи не е противно Конституция, основателствайте. Пробвай се. Запомни ли го? Моя, майна. Пробвай се, майна. Това много дълго, нали? Да, майна. Кажи му го пак да запро. Кажи, не е противно Не е противно. Конституция, Конститу. основателствайте. И основател ти. Ай сега дай от начало, цялото дай. Не мога, майна. Там се кошка, она мога да чукам, майна. Айде. Кажи, не е противно. Кошка, майна. Аз ти прочетала, майна. Еба, пидораси да ме еба. Майна, повтаряй с мене. Давай, не е противно Не е противно. Конституция, Конститу. основателствайте. Основател ти сте. Ай сега дай цялото. Не моя, майна, ме прави прочетала. Цялото. Моя, майна, ме прави прочетала. Ай, не противо. А? Давай, Майна. не противо. Дига, майна, ме прави прочетала. Ария, майна. Руста кошка съм да чукам, майна. Руста кошка съм чукам, майна. Ария, майна, кажи го, майна. Майна, Ай сега, майна. усмихни се хубаво. Така широко. Ще дам кафе, майна. Ария, ще дам кафе, майна. Шама да птинче ще дава була, Андрея. Ге. Как? Я кажи го пак. Еба инджека да те, бая. Инджека. Маймунка, ти калвач ял ли си? О, аз съм калвач, майна. И обичам ръчите кошки, майна. Кой Айде. викаш на Манчо, маймука? На Манчо, какво си казал? Усми, братя, пък кажи го малко. О, ще ми бъде бе, саламе се караме, майна. Кой ти баща на тебе? Я кажи кой ти. гледа, бе? Това е това, маймун. Кой баща ми, майна? Кой Кой пък? не дет кара да работиш, а? О, не, дебелия. Дет ти купи анцук. О, анцук. Я кажи, я му кажи, какво си му викал? Булдозер. Бухти булдозер. Ге. Я кажи, какво си му викал? Баща ми, Рамбо, баща ми дебелия да го еба. И ти какво му каза? Чукам. И ти какво му каза? Какво Това му се ми каза? дете ти го и даваш, му го върнеш, нали? О, ти го върна, майна. Ма добре, какво му каза на ти? гъза и му връща семс, бе? Да. А, майна, какво му каза ти? Саламе се караме, осми брати, па саламе се караме, майна. И той кой ти вика, майна? О, осми брати, къде саламе се караме. Дай на руца кошичка да го чукам, майна. Она ли? Голяма шматка си, маймука. Голям пидерасия. Голям гей си, майна. Голям гей си, нали? Си две, виж колко гей си, майна. Две. Я брой до 10. Не мога, майна. Брой ария, майна. Дай. Колко можеш? Дай 3, 5. До хиляда, майна. Айде. Дай до 10 искам само. Искам да иба една кошка, майна. Жей беш, брой до 1000 и Виж, ще дадем да маймука. чукаш. Аре, 1, 2, 3, 4, давай. Не мога, майна. 1, 2, 3, 4. Давай После? нататък. И 5. И после? И 10. Ге. И после? И после ще ебал къщето, майна. Сега разбране. 1, 2, 5. Ще От 5 на 10. И после? После от 10 на 1000, нали ти кажа, че до 1000 може да броя. Еми сила толкова. Майна, та котка моля да фаниш отзади. Маймука, пусти са, пусти са. Фане котката, дай. Колко? Да виж. Тя избяга, майна. Маймука, голяма будала си. Ей, голям пидерасия, майна. Голям пидара си, майна. Горския коти вика. Горския да го еба пидара за букука. Аре, бе. Беки много не беше. О, ще го еба.
Ай, маймунка, усмихни се последно. Ай. Хубава усмивка. Ти правиш 60 пъти, майна! Добре, усмихни се така хубаво.